Здравейте и от мен, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспаруков, а вие с Минути за култура на телевизия Черно море. Много е мрачно навън, облачно, студено. Сигурно така и в Петрич. От Петрич до Варна и от Варна до Петрич. Несърдечно ви настигаме с усмивка и в сърце. Нека да бъде слънчево в следващите минути. Варна успя да отгледа още един феноменален конкурс. Международен конкурс за екскребрисите, който е повече от великолепно. На 8 август те стартираха, но колко участници участваха, какви са наградите, какви са посланията, какво е бъдещето на тази изложба, ще разберем от приятния виновник, артистичния директор на този културен форум, на това събитие в морската ни столица, от Нели Вълчева. Тази Нели Вълчева, която е галерист и когато кажем не, разбираме Ларго. Като разбираме Ларго, разбираме Нели Вълчева. Здравей! Здравей! Знам колко е трудно да се прави международен конкурс, знам колко трудно проходи, но втората година мина, ето вече третата. Доволна ли си от това, което се случи и как коментираш, как ще ни позволиш да навлеземе в дебрите на тези миниатюри, които толкова много говорят, а в същото време журито определи и новите победители. Да, разбира се. Много съм доволна. Гордея се с това, че Международният екслибрис конкурс с всяко следващо издание става все по-добър. Все повече и по-добри художници участват в него и естествено все повече придобива популярност не само в България, но и извън рамките на България, в Европа, в света, за което е доказателство моето посещение преди една седмица в Прага. Там беше 37-я международен конгрес. 37-ми? 37-я международен конгрес на екслибрис обществата от цял свят. ФИСАЕ. На този конгрес се събират художници и колекционери наистина от цял свят. Имаше над 450, близо 500 участника от къде ли не? От 49 държави. И на този конгрес ние бяхме разпознавани, ние бяхме адмирирани, бяхме похвалени. Аз раздадох там каталога на повече от 40 участващи артисти, които са селектирани в нашия конкурс, които бяха там на ФИСАЕ. Съответно имаше невероятни емоции. Изключително много хора очакваха да се запознаем на живо и да си вземат каталога в ръце и да ни споделят, че наистина участват, защото смятат, че той вече е извоювал име на един от добрите и даже много добрите. Трябва да си извърви детските години и да се втурне по-енергично по света. Колко участници имаше тази година? Тази година 313 участника от 38 държави. Наистина много, много добро участие, тъй като ние ограничихме до някъде участниците. В това биенале бяха така допускани до участие само художници, които работят в областта на класическите графични техники. Съответно, има доста художници, които работят компютърно генериран дизайн. Те този път нямаше възможност да участват. По тази причина ние се притеснявахме, че няма да има достатъчно участници, нищо подобно. Повече са от предишното издание. Много, много качествени автори участват за първи път при нас, което е точно така едно признание. Конкурс имаше ли мото? Не, тази година няма отново тема. На този етап ние спазваме тази практика да не слагаме заглавия да не слагаме тема на биеналето, за да не затрудняваме художниците, те имат наистина много възможност. Тоест всеки рисува каквото си иска. Всеки рисува каквото си иска. Със своите си послания трябва да стигне до зрителите. Да, участва с готови вече направени екслибриси по поръчка на колекционери или пък за други конкурси, което не ги ограничава. Съответно имаме и доста участници добри, които на практика използват вече готови неща. А имаш ли ограничения кой с колко творби може да участва? Всеки имаше право да изпрати до 5 различни творби, като по този начин всеки художник има възможност да представи по-добре себе си. Наистина в различни конкурси се допускат една или две творби. Обикновено практиката е 3 творби от даден автор. Максимум. 3 различни от даден автор. Ние обаче, заедно с още няколко други конкурса, сме преценили, че 5 творби е достатъчно така добър начин художника да покаже себе си, защото те една друга се поддържат творбите, може да се види работата на художника, доколко той е, как да кажа, устойчив в своите намерения и желания, творческите си търсения, доколко успява да ги постигне, защото 5 творби са си доста сериозни. Най-малкият екслибрис, който участваше на Варненският конкурс, какъв размер беше?
А, тази година, вижте, ме затрудняваш с този въпрос. Да, защото в някои дешата знам, че се наблюдават дори по клуба. Да, в предното издание Веселин Дамянов без победителя от нашето предишно издание. Той имаше един изключително малък екслибрис, който беше на 2 на 3 см. Буквално малко по-голям от пощенска марка. Тогава той беше посветен на неговата малка дъщеря, този екслибрис. Мисля, че този път отново негово беше един от най-малките екслибриси в биеналето. Затова пък повечето така използваха възможността, тъй като ние малко увеличихме размера до 17 на 17 см, използваха възможността да пратят по-големи творби. Проблемът ли в черно-бяло? А екслибрисите ли вече се появяват и цветни? Всъщност не. Това е... Благодаря ти за този въпрос, защото той е много важен и интересен и може би зрителите би им било интересно да знаят, че не преобладават само в черно-бяло. Даже напротив, може би се наполовина на така черно-белите екслибриси, наполовина творбите, които са в цвят. Включително изключително много автори работят и линогравюра, и дървогравюра в цвят, и естествено литографията, традиционно литографията много често се работи в цвят, и офортите също с цвят, което значи, че художниците искат които традиционно работят в областта на графиката и повече мислят като че ли в черно-бяло, искат да се разгърнат и в цветността. И кои бяха победителите тази година на третото издание? Тази година за първи път участва един много, много популярен украински художник Олег Денисенко. Той е и тук на курицата на каталога. Това е неговата творба. Той е победител в нашето издание, украинец. След 2 години ще има в следващото биенале, да, и самостоятелна изложба. Надявам се, че той ще успее да дойде в България за своята изложба. На второ място беше Гюнтер Хюбер от Чешката република. Той е много, наистина много талантлив. Всеки път участва. Участва, изключително наистина невероятен автор. А на трето място Румен Нечев. Ето тази работа тук е на Румен Нечев. Той е български, много популярен пловдивски автор, обичан. Работи основно в областта на по-голяма форматната графика, живописта. Тази година му правихме самостоятелна изложба и той дълго време не е изобщо участвал в екслибрис конкурси. Тази година специално за Варна направи. А какво е финансовото покритие на тези награди? На първо място ние осигуряваме награда в размер на 500 евро, на второ място 300 евро, на третото място 100 евро. Освен това няколко спонсорски награди има. Едната е на името на галерията, едната е на името на рано отишлия си от нас художник екслибрис артист Едуард Пенков. Отново имаше, благодарение на Сдружението на художниците Варна, имаше награда на името на Сдружението, която беше бронзов плакет, който отиде при Константин Калинович, невероятен автор също от Украина. Отново имаше доста участници, които бяха с почетни грамоти и поощрителни грамоти отличени, тъй като невероятно силни автори. Журито беше абсолютно в чудо. Така, кого да награди по-напред, имаше на Аушра Чапските от Литва, имаше награда, която е на специално отличена международното жюри. Така че, естествено, имаше награда отново за трети пореден път, награда за млад автор. Този път една млада 24-годишна китайска студентка е спечели, Зинтин Ли, много талантлива. За нас това, което е особен комплимент, аз за себе си го приемам лично, е това, че сега, когато отидох на международния екслибрис конгрес в ИСАЕ в Прага, там винаги се провежда всяко едно в ИСАЕ, всеки един конгрес се провежда съпътстваща изложба на екслибрис артисти от цял свят, която има конкурсен характер и се издава каталог. Това, което открих аз, че там на ФИСАЕ са почти същите артисти избрани и селектирани, почти същите артисти са наградени и дори творбите, които те са подбрали за техния каталог, са същите, които са в нашия каталог подбрани. Значи ние работим на едно световно ниво. Т.е. това, което те го правят, нашето жюри го е направило преди 2 месеца и благодарение на така спомоществувателство на община Варна чрез Фонд култура, ние направихме това. Ще го питам какво е участието на общината в този конкурс. Изключително важно, защото този каталог, всъщност, за който ние отнасяме всеки път винаги от артистите, от художниците много комплименти, то е благодарение на Фонд култура. Наистина, каталогът е много важно нещо, остава във времето като архив. Е много скъпо издаването, скъпо удоволствие, но пък за сметка на това този луксозен каталог се изпраща над 150 човека по цял свят. Той е един посланник на Варна. А какво беше варненското присъствие, нали?
Варненци, отново за мен беше удоволствие, че едно много талантливо момче, млад автор от Варна, той вече не е момче, не? С малко бебенце, така че не е момче. Петър Чински за трети път участва. За трети път журито го отличи. Отново имаше за него хонор, поощрителна грамота. Това е Петър Чински. Петър Чински е наистина много така безкрайно талантлив млад български художник. Новото поколение, което идва, за да продължава да затвърждава българската графична школа. Нека още веднъж да споменем кои бяха членове на журито. На журито, членове на журито бяха председател, естествено, на журито, доцент Димо Колибаров от Софийската Националната художествена академия в София. Членове бяха Христо Кенин, който е ръководител катедра графика в Търновския университет, Анна Тихонова Йорданова от Беларус, Константин Антюхин от Украина и Димо Миланов от Варна. Все художници с висока експертиза, така както и много от участниците отчитат, че нашето жури е с висока експертиза. Затова е и толкова ценно класирането на участниците. Добре, ако на 8 август стартира този конкурс, до кога гостите на Варна и варненци могат да видят тези уникални картини? Творбите могат да бъдат разгледани до 8 октомври в нашата галерия, след което тази изложба отново ще пътува, както и в предните биеналета, ще пътува по различни места в България, ще бъде за един месец в Националното училище по изкуство във Варна, за един месец в Националното училище по изкуство в София, в Националното училище по изкуствата в Казанлък ще гостува в нашето читалище в Аспарухово за един месец отново. Така че много хора ще имат възможност да я видят. Имаме и богата съпътстваща програма този път. Освен тази изложба, главната, която мина, тази вечер се открива Ева Ладонна Етерна, една изложба, която е резултат от колекциите и съвместните усилия на община Боди Ломнаго. Тя е организатор на конкурса на библиотека, екслибрис конкурса на библиотека Боди Ломнаго, италианската екслибрис асоциация и Art Forum Sotaris, който също се е занимавал дълги години с екслибрис и с поръчки и поддържане на артисти, които работят в областта на екслибриса. Над 200 творби на художници от цял свят ще бъдат експонирани в галерията. Ще има не само много наброй български автори, но и автори, които няма къде друга да се видят вече. Някои в стари италиански майстори с гравюри. Така че тази вечер изложбата е един добър повод да човек да се гамурни в съкровищницата на световната графика. А не, има ли традиция, практика, когато приключи един подобен международен конкурс на екслибрисите, избрани творби от най-добрите участници да гостуват и в други държави? Ами, има такава практика. Ето тази изложба, за която тази вечер, която откриваме, е един добър пример. Тя е показвана Ладона Етерна, тя е показвана първо миналата година в Атина. Тази година през февруари е показвана в Прага. През месец юни беше в Търново, сега ще бъде във Варна. След това изложбата пътува за Палермо в Сицилия, Италия и до година отново ще пътува за Китай, така че това е една пътуваща по целия свят изложба. Разбира се, това са дружества и организации, които имат възможности да организират. Добре. Такова нещо. Аз силно се надявам нашия екслибрис конкурс също да може да пътува и зад граница, защото действително невероятно богатство е това и доста така доста представително. По същия начин преди 3 години в нашата галерия беше показана сборна експозиция на Истанбулското екслибрис общество. Тя също беше пътуваща, след това замина за Китай. В Китай има невероятен интерес към графичните техники и изобщо към изкуствата последните години. Например, на този конгрес в Прага имаше най-много участници от Китай, имаше и в каталога и селектирани, и като изпратили творби, имаше и наживо страшно много художници и колекционери от Китай. Най-голямата група беше тяхна. Така, че... А коя школа доминира в момента? Кои са най-добрите екслибриси в света? Китайската, холандската, чешката? Не. Най-доминиращи и най-търсени като артисти с най-голям рейтинг, ако мога така да се изразя грубо. Това са украинската, българската, беларуската школа. След това идват руската школа, съответно италианци, вече и китайци. Наистина китайците са изключително много добри артисти. Но
наистина българите, например на този конгрес в Прага, в тяхната представителна изложба, най-голям процент успеваемост, ако така можем да се изразим, на артистите, спрямо броя им на участниците, беше българската група, защото от 18 участници, 14 бяха допуснати в изложбата, имаше 4 номинации за награди и 2 награди. Докато от 140 и няколко китайци имаше примерно около 30 на селектирани. Да не говорим за други групи. Имаше групи, т.е. представители на страни, в които имаше по 15-20 участника и нито един не беше допуснат. А коя държава се смята за родоначалник на екслибрисите? О, не смея да... Или трудно? Трудно е, защото... Историята не може да кажем. Всякакви варианти има. Аз и не съм така, не съм изкуствовед и не мога да не смея да говоря, но доста от така далечни времена, на времето назад идва. Той, нашия артистичен директор Юлиан Йорданов, предното ни гостуване пред теб доста добре разказа за историята на екслибриса, но истината е, че в днешно време екслибриса от такъв графичен знак с приложен характер, който трябва да бъде сложен вътрешната корица на страницата. Ето тук да бъде отбелязано, че е екслибрис от книгите на Иван Иванов, вече се е превърнал на практика в една творба на изкуството и основната му функция е да бъде създаван, за да бъде колекциониран, размерен, рамкиран, закачан на стена. Това е живота на екслибриса в днешно време. Така че надявам се, че нашия конкурс допринася за популяризирането на тая наистина на това прекрасно изкуство. И искам да спомена, на 20 септември ще бъде последното събитие от нашата съпътстваща програма на Международния екслибрис конкурс Варна. И това ще бъде самостоятелна изложба на един от членовете на журито, Константин Антюхин от Украйна, много талантлив автор с много, много интересен начин на изразяване. Има една приказка: свърши конкурса, да живее конкурса, започва подготовката за следващото издание. Да, така е. Ще имаш ли период, в който да се починеш от това напрежение, за да се втуниш още по-енергично за следващото издание или тази пауза? Ами, време за пауза няма, защото ние на 27 ноември в края на годината нашата галерия става на 10 години, така че веднага, щом приключа работа по конкурса, започвам подготовката по празненствата, по честванията на 10 годишнината. Ще направим една много сериозна подготовка. Ще има 10 поканени автора, които ще бъдат обявени за художник на десетилетието на галерия Ларго, което мисля, че на теб ще ти хареса като представени. Допускаме, това ще бъде повод да разговаряме пак. Продължава ли традицията галерията ми да подава ръка на учениците от Варненското училище Добри Христов? Ти си страхотен с този въпрос. Той е много важен. Радвам се, че го задаваш, защото веднага искам да споделя, че тази година трябваше да бъде 10-то издание на нашата изложба конкурс на учениците от Националното училище по изкуствата. За жалост, при тях има промени в програмата, в учебния план. Няма да има пленер, няма да има пленерна изложба. Тоест, това 10-то издание няма да може да се случи сега, както винаги до 10 години подред в октомври. Ние разговаряхме с директора на училището, господин Чеков. Да промените формата за тази година, да не се окаже променим, нулева. Да. Тази година ще се окаже нулева за жалост, но вероятно веднага още в януари ще направим тази 10-та юбилейна изложба, която ще бъде малко с променена форма наистина и статут, защото няма да бъде точно пленерна, но пък ще подготвим някакви така добри, интересни предизвикателства за учениците. И да, ще я има, но ще бъде в януари. Аз се благодаря за тези откровения и ти желая още успехи. Така както си напориста, така както успееш да повличаш след себе си и млади, и утвърдени таланти, да продължаваш пълен напред, за да имаме четвърто издание и още събития във Варна. Благодаря ти. Варна е доказала, че за нея няма сезони. Така е. Един такъв конкурс, който събира творци от цял свят, е повече от великолепно. И се вписва великолепно на Варна. Абсолютно. Този Варна е фестивален град. Световен център. Да. Така, благодаря ти, всичко добро. Благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, успях да разговарям с Нели Вълчева. Не показахме всички възможни картинки, миниатюри. Има ги в този сборник, но до октомври, 8 октомври имате възможност да видите тези неща. Дори знам, че някой специално пътува до Варна, за да видят тази уникална изложба. А утре очаквайте следващото ми издание на Минути за култура с един оперен бас, кой ще разберете, ако бъдем заедно утре. Благодаря ви, хубав и неповсреден ден, напук на облаците дъжда, който може би ще се излее и във Варна.